повдигната пациента вие, може самата кушетка леко да е повдигната, може и леко се повдигни, отпусни се спокойно, пушнията е завършена. Ръцете остават по този начин. По-лесно фиксираме си отпусни пациента с ръка, от което от неутрална позиция в отпуснато състояние, главата му трябва да е отпусната, т.е. сега трябваше да падне, но тя не пада. Така, от тук правите флексия. Задържате няколко секунди, питате какво се случва. Ако има някаква болка някъде, така, цервикална флексия. Ако има проблем, тегляме до C7 или максимум TH1-2, проблемите са в шийния и всички тия мускули, деца там. Вариант 2 обаче, при изпълнение болка, съчетано с изтръпване по ръцете. Тогава се прави допълнителен неврологичен тест, за да установите дали няма коренчова повреда. Ако е само стегляне, супер. 2 точки, отрицателен тест, толкова.